Той е един от най-известните български футболисти и е единственият носител на златна топка и златна обувка едновременно. Той заедно с легендарния за времето си български национал издига България до великото четвърто място на световното първенство от 1994 г. в САЩ. Каквото и да се каже ще е малко, затова нека заедно разберем кой е Христо Стоичков. Роден на 8 февруари 1966 г. в град Пловдив, Христо Стоичков израства в съвсем нормално семейство. Още от юношеска възраст той се интересува от футбол. Първите си стъпки във футболната си кариера прави в школата на Марица Пловдив, в отбора на завод Юрий Гагарин, а по-късно играе в УСМ и Хеброс. Докато е там, изиграва 32 мача и вкарва 14 гола, което прави добро впечатление и през 1985 г. му донася трансфер в един от най-големите български отбори, а именно ЦСКА. Още с пристигането си приличава големият талант и буйният му нрав. Точно заради този буен нрав на матч срещу тима на Левски бива наказан да не играе завинаги. Впоследствие обаче това наказание е смекчено до една година и той продължава играта си за червените. На 23 септември 1987 г. прави дебют за националния отбор по футбол в квалификация за Европейското първенство срещу тима на Белгия, като матча приключва 2-0 за България благодарение на Христо Стоичков. На 24 години печели приза златна обувка за голмайстор на Европа с цели 38 гола в първенството. С ЦСКА достига до полуфинал за купата за носителите за национални купи, където на финала отпадат срещу Барселона. Въпреки че отпадат от ФК Барселона, тима им е впечатлен от играта на Стоичков и решава да го купят за сумата от 4,5 милиона долара. Там той отново прави отлични мачове, като много честите му голове за тима на червено-сините остават завинаги в историята на европейския футбол. За периода му в Барселона той става 5 пъти шампион на Испания, 1 път е носител на Купата на крали и 4 пъти спечелва Суперкупата на Испания. 2 пъти е включен в сборния отбор на света на бенефисния матч в чест на 50 годишния юбилей на Пеле и срещу Германия под егидата на УНИЦЕФ, където бележи гол. Определено това, което цяла България помни, е световното първенство в САЩ през 1994 г. За световното се квалифицираме след победа над Франция в последен и решаващ матч за това дали ще успеем да се впишем. Тази победа дава началото на най-великия момент в историята на българския футбол. През лятото на 1994 г. националният отбор губи първия си матч от груповата фаза с 0-3 от Нигерия, но след това прави запомняща се серия от 4 поредни победи. Една над Гърция, една над Аржентина, една над Мексико и една над световния шампион за тогава Германия. След тези невероятни 4 победи националният тим достига малкия финал, където на матч срещу Швеция падаме с 4-0. Христо Стоичков заедно с Олег Саленко са голмайсторите на първенството, като двамата са с по 6 гола. През същата година френското футболно списание France Football поставя Христо Стоичков на първо място в своята класация, печелейки с това и най-желаната и престижна футболна награда – Златната топка. Заради постиженията му на световното първенство е носител на орден Стара планина, първа степен, награда присъждана на най-големите и значими фигури в българската история. През 1997 г. националният отбор отново се класира за световното първенство след победа над руския тим с 1-0. На световното през 1998 г. във Франция отбора ни отпада от испанците с 6-1 и от тогава до сега не сме се класирали на световно първенство. През същата година Христо Стоичков се завръща в ЦСКА, но изиграва едва 4 мача и заради неразбирателство с Трифон Иванов и Емил Костадинов той напуска. След ЦСКА Камата започва да играе за Саудитска Арабия в отбора на Ал Насър, а след това в Япония в Кашива Рейсол. Той не се задържа дълго в тези отбори и през 2000 година заминава за САЩ, където играе 4 години и вкарва 33 гола с отборите на Чикаго Файер и DC Юнайтед. През 2004 година приключва клубната си кариера и е включен от Пеле в FIFA 100 в списъка на 125 най-велики живи футболисти. След като приключва кариерата си, се занимава с треньорска дейност. Първоначално е треньор на националния отбор, но след много скандали се отказва и през 2007 година става треньор на Селта Виго, където се задържа 6 месеца. През същата година печели награда Златен крак и е обявен за най-великия български футболист. В личен план Христо Стоичков се радва на 2 дъщери от жена му Мариана. През 2016 година Христо Стоичков става дядо, като му се ражда внучка от голямата му дъщеря. Аз искам моите деца ги сочат с пръст утре.
Мен няма да случа с пръст. Ще съм загубил един матч. Камата е замесен често в скандали, като един от най-известните е този през ноември 2011 година, когато получава почетното звание доктор хонорис кауза на Пловдивския университет. Заради това решение, доцент от социологическата катедра обявява публично, че напуска университета. В открито писмо той нарича Стоичков неук и необразован човек и че такива хора не заслужават подобно звание. Друг скандал, за който често е критикуван, е за рекламата на хазарт. Христо Стоичков се появява на много реклами на казина, в които той е главно лице. Това буди недоволство, понеже хазарта води до зависимост и рекламата на подобно нещо вреди на много хора. Дори след като беше забранена със закон, билборди с неговия лик все още съществуват и доста хора недоволстват заради това. Към днешна дата отговор на критиките от Стоичков няма. Въпреки скандалите не може да се отрече, че Христо Стоичков е направил много за страната ни и ние можем единствено и само да се гордеем за това, че живеем в едно време с него. Камата завинаги остава в историята като един от най-великите футболисти в света, като той е пример за хиляди млади таланти, които искат да преследват мечтата си да бъдат професионални футболисти. Определено има още много какво да се каже за Камата, но от биографична гледна точка е това.